Ето я шахтата. От миналата година. Сега го довършваме. Красота. А беше ужас, беше тука. Погледнете. Беше ужас. Сега заприлича. С парк места. И дървета са заседени. Беше ужас. Браво, браво. Кой го прави това паваж, бе? Погледнете. Вижте колко много сме хвърляли на 2 месеца. Цяла сграда. Цяла сграда. От тук идват колите. Това са 2 парк места. Едно тук, едното тук. Ето. И това е отзад. Финал. Имаме още 10 дена работа. И тук ще заприлича.